Признавам, не бях запознат с работата на фондацията Америка за България преди 80% от троловете под всеки мой клип да започнат да ме уличават именно в финансиране от нея. Чак ме хваща яд, че нищо не са ми кикнали, а разчитам на някакъв мимолетен краудфандинг в Patreon. Уважаема фундацио, крайно време е да ми пуснете някой друг долар с бутона Thanks тук в YouTube, поне да има за какво да ме храня. Америка за България може и да не са го финансирали, но Тагарев го е правил. Но този борец за истината обяснява, че разчита на дарения в Patreon. Но за какво всъщност става въпрос? Депутатът от ГЕРБ, Христо Гаджев, написа за предстоящия подкаст, че докато Тагарев е министър, Чефо получава хиляди левове месечно от бюджета на Министерството на отбраната. Явно е дошло времето да си ги заработи. От справките става ясно, че Стефан Попов, Чефо, е получавал 6000 лева месечно като частно лице, а фирмата му СВП-93 е взимала отделно 4000 лева на месец. Оказва се, че този виден евроатлантик и борец срещу дезинформацията, който усърдно ни обяснява кой е грантаджия, копейка и 4000-ник, всъщност е получавал по 10 000 лева месечно от Министерството на отбраната, за да проповядва правоверен евроатлантизъм в социалните мрежи. И вместо да замълчи и да изчака всичко да отмине, Чефо излиза с коментар, че това е поредната опорка, а върху него се стоварва цялата мощ на кремълската хибридна агресия. След което продължава с арогантността си, обяснявайки колко е горд със себе си и покорно благодари на всички, които му вярват. Но от Министерството на отбраната разбираме, че на 4 юни 2024 година е сключен договор с фирмата на Чефо, СВП-93, за изработване на видеоклипове. В подкаста на Чефо с Тагарев несъмнено ще станем свидетели на едно изключително високо ниво на смисъла и истината, докато изявените евроатлантици разменят своите дълбокомислени прозрения. Ще бъде поредният спектакъл на политическо самохвалство, в който ще разберем колко успешно се справяме, докато реалността продължава да ни опровергава.